на трюфел. Говори, бай, братър! 100% изкукал! Веднага че изплющалната да се довлачи хита на сезона. Месечината Луна. Ела изгрей, ма! Кукундрел! Ела изгрей! Здравей! Здравей, бай, брат! Какво мога да ти бъда полезна, макар и да се чувствам много отпаднала. Да. Млъкнима, че си причерней и ще залезеш завинаги. Лудо, слушай внимателно. Бай, братър, 100% намусен си приготвил изненадка. Един твой любим човек иска да говори с теб, ма. Запчатко. Джорджи! Казах човек, ма. Говори, бе, премиерчето. Ей, премиерчето ще викаш на Орешарски. Луна, здравей. Мобажа за Бойко Борисов. Не мога да повярвам. Здравейте, бе. Здравей. Стига! Докладваха ми за твоето предложение и реших лично да ти задам няколко въпроса. Мерси. Аз слушам. Бойко, слънце мое, ти свят мой, ти всичко мое, ти луна в мъжки образ, подобие мое. Нямам общо с тебе. Така, първо, можеш ли да готвиш, да простираш, да гладиш и да ме обичаш добро и зло. Разбира се, че мога. Мога да върша всичко това за вас. Да. И ще направя и болница. Ще направя болница с късмети. Всичко мога да правя. И на късметите ще съм аз. С усмивка ще ви обичам до края. Където и да си ти, амуре мой. Бойко, Значи ставаш за президент. Отговаряш на критериите. Да. Не лъжи човека, ма, щай го. Готвиш колко с газен охлюб. И го сега аз говоря, бе. Бай ли си, байчо ли, гъв си? От такива като тебе не може да оженя. Байчо, ще викаш у парламента. Чикво. Бай, брадър. От тая къща аз съм премиер. Бай, брадър, моля те, бай, брадър. Остави моят принц на бял кон да развей своята грива и да ме вземе. Ние заедно ще спасим България. След което света, аз ще ти пея, Бойко, на уше, а ти ще гасиш моя пожар. Че има и срам, там. Луно, за президент отговаряш на критерия. Да. Ама за жена да ми станеш по-трудно же отколкото президент, бе. Кучета обичаш? Кучета, да. Обичам, как да не обичам. То деца вика, аз съм като една куче. На което му липсва обич. Точно като аз деца вика, вие сте куча, аз съм кучка. Браво. До тук печелиш. Мерси. А можеш и да мажеш филия с маз и да викаш congratulations. Mon amour. Браво, много добре. Обаче ти си луна, аз съм слънце. Да. Не може да се засечеме в този живот. Аз цял ден съм по магистралите, насам натам. И цяла нощ по кръчмите. Как ще стане тази работа? Как ще стане? Слънце мое. Измислил го, слънце мое. Мон амур. Ясно е, че ние с теб сме мъченици. Дет се вика, ще се жертваме за този народ. Амуре мой, ще храня с баница целия народ, докато ти полагаш асфалт след асфалт, матинела след матинела, докато изградиш мост от слънцето до луната и обратно. На всичко съм готова. Абе, вие що не си вземете един хотел и да ми се махнете от панелката, лигочи? Тихо, бе. Байчо. Чакай, бай, брадър. Байчо ще викаш на Цецка, Минзухар. Луно, за да ми станеш жена, трябва да можеш да подгаздраш магноли. Да можеш да пазиш дуспи. Мога! Каквото кажеш, това ще изпълнявам. Идеално съм. Аз съм и най-идеалният човек за президент и за съпруга. Абе, Цецо, ти ли си тук, бе? Ви сигурно изпълнята ми слушаш. Ей, тя вече ва изплющях, мармоти! Къде се намирате ви, бе? Марш от бунгалото ми! Луни, слънца, чикви, микви и всякакви слухтящи бобри! Ма тихо, бай, брадъре, моля ти се всемогъщи, дай ми, бай, брадъре, благословията си за този свещен съюз! Байчо! Кое? Чакай да задам още няколко въпроса. Байчо, ще викаш на слухтящия бобър пожарно! Не закарай сега. Ей, Матина, какво говориш, бе? Данъчни, виждал ли си сгоре? Ще дам аз на теб и ни данъчни. На теб са квартиранчи. Пращали ли са ти? Тук аз казвам как ще стават нещата. Да. Футболистче, Луно, обявявам та за жена. Добро и зло. В президентството. И у банки. Балкона и у психото. Най-вече. Сега взимайте за сценицистчето и се махайте от тука. Тюбили. Ей ти роклята. Дай. Самотиво. Премиерче, слизай долу, бе, каратист. Загрежение?
се грешение, отказвам да се женя. Само ще ме пита къде отиваш, кога ще се връщаш. Няма ми да си гледам матча, предпочитам да съм си сам като куче горе и това е. Цецо, пали колата. Не! Бойко, вземи ме, mon amour! Не ме оставай там с къща, вземи ме, Бойко, вземи! Ей, ти луд ли си, бе, премиерчето? А за какво съм те извикал тук, бе? Веднага са жените, че тъй ще ме запростя. Цецо, да му прати на това байчо данъчни, енерго и в други ден топовикации. Байчо, ще викаш на гербера си. Каса камеричи, шкурки. Елена, дете на дивата пустиня, амор, Елена, само те обичам. Елена! Ей, пак я досеха, май брадър.